Здравейте! Както виждате, този път не съм в гаража, защото искам да покажа моите 6-7 неща, които нося в раницата на всяко каране в гората. Айде да започваме! Първото нещо, с което започна, това са инструментите. Тук темата е малко по-дълга, защото доста колеги не носят, но аз съм от хората, които обичам да съм малко или много подготвен и заради това винаги си нося някакъв вид инструменти. Раницата има джоб за такива. И това са нещата, които нося. Малко сински опашки, въпреки че аз имам и на мотора. Ремък въже, за всеки случай, винаги може някаква пластмаса нещо да изпадне, да се наложи да дообвържем. И като отворя джоба, не нося кой знае колко инструменти, но съм си направил един малък комплект гидори, трещотка, няколко камъка, шестограми, проверил съм ги специално за мотора. Не са така случайно избрани. Една отверка, която е с няколко бита. Това е подходящо особено за карбуратора, когато трябва някакви леки донастройки да му се направят. Няколко ключета и шестограмчета, регулярните 12, 14, 13. Тези, без които реално няма как. Взел съм си един малък раздвижен ключ. Този супер много ме кефи, защото дръжката му е маничка, самият той е с много малък размер и ми се хваща до 20 мм болтове или гайки. И последното нещо е едно малко ножче. Винаги може да има какво да се наложи да отрежеш, ако не, поне суджук. Второто нещо, това е водата. Аз съм човек, който супер много пие вода и, както сте видели, раницата на Цербис си има вграден камелбек, което е нещо много готино, много удобно, който ни кара с подобен тип раница. Силно ви препоръчвам, защото събира около литър и половина, 2 литра и дори когато изчаквате на байра, може да пиете и да заредите. И третото нещо, все пак карам цвайка, това е литър и половина бензин. Те са празни, но този тип бутилки ги използвам. Използвам такива, които са с по-твърда пластмаса, които могат да се смачкат и задължително винаги се нося, независимо колко дълъг ще е прехода. Четвъртото нещо, това са пари, документи и всякакви подобни неща. Част от нещата ги пазя в този предния джоб. Добавил съм си допълнително такъв кълъв, който ми стои отпреди на гърдите, където слагам телефона, за да ми е лесно достъпен. И това като цяло е доста подходящо място, защото на няколко пъти се усещам как се подпирам на някой бър, точно на раницата на някое дърво. Отзади си нося в големия джоб и документите на мотора с табелата му. Следващото нещо, което ми е в предния джоб, може би пето вече, в една подобна така затваряща турбичка си нося батерии. Ако и вие като мен снимате или използвате навигация, най-вероятно сте стигнали до същото нещо. Поне една резервна батерия за камерата и поне две за GPS-а. Предпоследното нещо, но ние го нося спрямо времето. Това е една грейка, софтшел е много готина, която спира вятър, спира вода и успявам да я натъпча най-вече в раницата. Раницата е малка, особено като нося бензин, нещата стават още по-зле, но място за грейка винаги намирам. И особено ако е по-студено и е време и за грейка, все пак по някой път нося и литър вино. И така, хора, това бяха моите няколко неща, които всеки път нося в раницата, когато карам в гората. Отдолу в коментарите може да ми напишете всъщност какво носите и вие и въобще носите ли нещо. Айде, успех на всички и до скоро!